Много хора вярват, че птиците не са голяма заплаха. Всъщност има много агресивни и опасни видове птици, които е по-добре никой от нас да не срещне, скъпи приятели. Те могат да бъдат агресивни, докато защитават своята територия или пък защитавайки малките си. Кои са най-опасните птици на планетата? Днес ще се опитам в това видео да отговоря на този въпрос. Преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за канала, като натиснете бутона Subscribe и ударете камбанката. Така ще получите известие, когато качвам ново видео. Също така, може да подкрепите това видео с един лайк и един коментар. Всъщност, може и вие да дадете насоки и какво да е следващото видео, скъпи приятели, просто споделете вашите идеи с мен долу в коментарите. Благодаря ви, а сега ви пожелавам приятно гледане. Номер 10. Южноамерикански кондор. Казват, че Андите са господарят на Южна Америка. Само едно създание обаче господства над Андите. Това е южноамериканският кондор. Тази интересна птица сякаш превъзхожда самата природа. Кондорът прелита големи разстояния и представлява специална гледка в небето над Южна Америка. Почитан е от много култури и е национален символ на Чили, Перу, Еквадор, Боливия, Аржентина и Колумбия. Макар да не е от най-красивите творения на природата, южноамериканският кондор е истинският властелин на небето. Той е една от най-големите летящи птици на земята и на размаха на крилата му съперничи само с китащият албатрос. Въпреки големината си, кондорът не ловува, а търси храната си на земята. Той е типичен чистач, който се храни основно с мърша. Обитава големи територии и често пътува повече от 200 км на ден в търсене на храната си. Всички кондори засичат миризмата на разлагащият се труп, улавяйки аромата на газа, който се произвежда в началният етап на гниене. Кондорът доминира над всички чистачи и е птицата, от която се плашат дори и някои хищници на земята. Номер 9. Сова. Совата е една от най-старите птици на планетата. Според изследванията, тя живее в Северна Америка още преди няколко милиона години. Най-интересната и популярна сред всички нощни птици, тя е невероятно създание, за чието разнообразие, странности и начин на живот рядко си даваме сметка. Самата представа за нея засилва страховитото усещане за нощната гора, затова от древни времена хората я свързват с магьосничество и злите сили. Смята се за пазител на подземния свят и защитник на мъртвите. Совата има невероятно специализиран слух, който се дължи на същността на слуховият ѝ апарат. Функцията е заложена още във формата на ухото. Ушите са разположени асиметрично на черепа. Те могат да имат вътрешни или външни уши. Асиметричното разположение на ушите позволяват на птицата да определят точното местоположение на плячката си. Само в рамките на минута совата може да определи посоката на звука. Перата, с които са заобиколени ушите, увеличават максимално слуха. Те имат звуков обхват почти като на при човека, но е много по-силен на определени честоти, което им позволява да открият дори и най-малкото движение на жертвата си. Номер 8. Врана. Те са около нас, по дърветата пред къщите, в парковете, а понякога кацат на прозорците и почукват с клюн. Дали обаче знаем достатъчно за тези черни като въглен птици, за които четем още в ранна детска възраст? Враните, подобно на роднините им гарваните, са много интелигентни птици и е малко странно, че имат лоша слава. Тя най-вероятно се дължи на малкото информация, която всъщност хората имат за враните. А хората им дължат много за спасяването на човешката цивилизация. Да, точно така, скъпи приятели. По време на голямата епидемия от чума, когато умират 75 милиона души по цял свят, семейство вранови имат огромната роля в спасяването на живите, като пресичат разпространението на заразата, хранейки се с труповете на непогребаните мъртви. Природата се намесва в момент, в който хранителната верига липсва важният елемент, тази на санитария, който пречиства пространствата. Поради липса на лешояди в Европа, враните поемат тази функция и предпазват цивилизацията от пълното ѝ унищожение. Враните, подобно на гарваните, са изключително интелигентни животни. Има сведения, че враните са се научили да броят, както и да повтарят отделни думи. Те могат да използват инструменти и дори да си изработват такива, за да намерят храна.
Този вид птици може да запомня човешки лица и да ги различава. Номер 7. Китоглава чапла. Наистина доста странно творение на природата. Китоглавата чапла живее основно в Източна Африка. Обитава блата и се храни с риба, жаби, влечуги, както и древни бозайници. Тази птица е колкото странна, толкова и търпелива, скъпи приятели. Когато дебне плячката си, може да стои неподвижно много дълго време. Китоглавата чапла е много голяма, на височина може да достигне до 1,20 м, като размахът на крилата й може да достигне до цели 3 метра, а теглото й варира между 4 и 7 кг. Клюнът на чаплата прилича на дървен черпак и я прави изкусен ловец на риба. Това обаче води до тясна специализация в лова и ако плячката, с която чаплата се храни, намалее, се създава реална опасност от смърт на птицата. За разлика от повечето птици, очите са разположени в предната част на черепа и определя бинокулярното й зрение. Номер 6. Пуйков лешояд. Ако сте тръгнали да търсите грабливи птици в ясен ден, скъпи приятели, сърцето ви невероятно ще подскочи при вида на голяма, рееща се птица в далечината. Може би орел или сокол, ще си кажете. Ако се рее с крила вдигнати във V-образна форма и прави колебливи кръгове, плюйте си на петите, защото най-вероятно става въпрос за пуешки лешояд. Тези птици разчитат на изключително острото си обоняние, за да намерят храната си. Частта от мозъка му, отговаряща за обработката на миризми, е особено голяма в сравнение с други птици. Пуешкият лешояд поддържа изключителна стабилност на ниска надморска височина, като държи крилете си вдигнати в лека V-образна форма и се люлее от едната страна на друга, докато лети. Той лети ниско на земята, за да лови миризмата на мъртвите животни. Стомашната киселина на лешояда е изключително киселинна, така че лешоядът да може да усвои почти всичко, което погълне. Това също им позволява да ядат трупове заразени с антракс, туберкулоза и дори бяс, без дори да се разболяват. Номер 5. Брадат лешояд. Брадатият лешояд е единствената хищна птица, която се храни с кости и костен мозък, които съставляват между 80 и 90% от храната на вида. Тази специализация към този тип храна му позволява да избегне конкуренцията с други видове лешояди и орли. Разбива големите кости на малки парчета, които може да изяде, като излита с коста и я пуска върху специални скалисти наклони. Размахът на крилата може да достигне до цели 2,5 м, а дължината на тялото до метър. В продължение на няколко десетилетия единственият зоопарк в света, където в плен се размножават брадати лешояди, е Софийската зоологическа градина. Там от 1916 до 1927 година една двойка излюбва 11 малки лешояда. Брадатият лешояд, символ на българската природозащита, за съжаление, е изчезнал от територията на страната преди повече от 50 години. Номер 4. Плешив ибис. Плешивият ибис е застрашеното изчезване вид. Птицата е била често срещана в Южна Европа, както и в Северна Африка и Близкият изток, но от 16 век е застрашен вид. Най-големият спад в популацията му се наблюдава през 20 век, когато са изчезнали цели 98% от тези птици. В момента плешивите ибиси са останали на две места, няколко десетки в Югоизточна Турция и Мароко. Живеят в колонии, като измътват между 2 и 4 яйца, хранят се предимно с насекоми, бръмбари, малки змии и скорпиони. С дългият си клюн те изваждат храната си от пукнатините на почвата. Плешивият ибис е бил изключително почитан в Турция, тъй като се смятал за свещен. Легендата разказва, че първата птица, която видял Ной, когато излязъл от ковчега, е плешивият ибис и затова той е почитан като птицата на плодородието. В Турция тази птица била символ на любовта, защото напускала гнездата си, за да намери партньор, а през февруари се връщала с рожбите си. Дори се провеждат празник в средата на февруари, за да предизвикват завръщането на птиците на турска земя. Номер 3. Кралски лешояд. Подобно на другите лешояди, кралският лешояд е чистач. Тези големи птици се плъзгат по въздушните течения, като пестят енергия, докато търсят в горите или саваните под тях труповете на мъртви животни.
Поради не особено добрите си хранителни навици, те запълват екологична ниша и могат да помогнат за предотвратяването на разпространението на болести чрез изяждането на гниещи останки. Кралският лешояд има много колоритен вид, който го отличава от техните събратя. Те са предимно бели с черни опашки върхове на крилата. Някои предполагат, че името на птицата произлиза от стара легенда на маите, в която този лешояд е цар или господар, който пренася съобщенията между хората и боговете. Те са сред най-големите чистачи в света на птиците, както отбелязахме, и затова разполагат с мощни клюнове, които са отлично приспособени за разкъсване на здрава плът. Те често имат достъп до храна, която другите лешояди не могат, а по-малките птици обикновено отстъпват, когато пристигат да се хранят. Номер 2. Орел харпия. Орелът харпия е най-голямата хищна птица, принадлежаща към семейството на ястребите. Името ѝ идва от старогръцки и означава отвличане, тъй като още в древни времена птицата е успяла да си спечели неласкава репутация. Индийците са били убедени, че с помощта на мощният ѝ клюн лесно може да се счупи дори човешки череп и вероятно не са много далеч от истината. Дължината на тялото на тази птица достига до 1 метър, като размахът на крилата достига цели 2 метра. Дългите 10 см ногти превръщат лапите на тази птица в нейното най-мощно оръжие. С лекота може да атакува малка сърна или куче. Обикновено се храни с маймуни, опосуми, папагали и други. Убива жертвите си с извънредно здравите си пръсти и ногти. Специфичното в начинът ѝ на ловуване е, че се осъществява по особено жесток начин. Тя не убива моментално плячката си, разкъсва трахеята, в резултат на което жертвата дълго време остава в полумъртво състояние. Номер 1. Казуар. Това е една забележителна, но страховита и опасна птица. Запознайте се с това огромно и гордо същество – казуарът. Казуарите са род големи нелетящи птици, които обитават североизточна Австралия и остров Нова Гвинея. Казуарите се смятат за най-големите птици в Австралия и вторите по големина в света, след щраусите. Възрастните казуари тежат около 60 кг, а ръстът им варира от 1,5 м до цели 2 метра. Характеристиките им са много сходни с тези на емуто. Името казуар произлиза от индонезийски, което означава рогата птица, заради костният израстък на главата на казуара, чието предназначение до сега не е известно. Казуарите приличат на некипрени динозаври. Този красавец обаче си има опасно оръжие. Огромни мускулисти крака с 3 пръста, завършващи с мощни дълги ногти. Най-опасният от тях е средният, изглеждащ като истински костен кинжал. Казуарите достигат скорост до цели 50 км, така че човек не може да се скрие от такъв враг. И така, приятели, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, ще се радвам на 1 лайк и 1 коментар в знак на подкрепа. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала, като натиснете бутона Subscribe и разбира се, не забравяйте и да ударите и камбанката, за да видвате известия, когато качвам нови видеа. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Довиждане и до нови срещи!